Вирусите са коварни, издръжливи и заразяват неусетно. Пазете себе си и своето семейство с имунобронхопам. Чудни билкови капсули с уникален ефект. Аз самата ползвам продукта всяка година и особено когато настъпят тези есенно-зимни температури. С имунобронхопам се чувствам спокойна, че съм защитена, особено през зимния период, когато хората най-често боледуват, особено децата. Имунобронхопам е доказан през годините природен антибиотик. Имунобронхопам има противовирусно и антибактериално въздействие, е с благоприятен ефект едновременно и за имунната система, и за белодробната система, защото често гриповете се усложняват към бронхити и това е особено опасно при хора в високорискови категории, като хора пушачи, възрастни хора, хора с диабет и сърдечно-съдови заболявания. Още при първите признаци вземете имунобронхопам. След като се прибрах от работа, се почувствах отпаднала. Мисля, че дори бях започнала да вдигам температура, започна и хрема. И просто не можех да стоя на краката си. Започнах и да кашлям. Вирусите, причиняващи остри инфекции, навлизат през лигавицата на носа и се разпространяват към белите дробове. Затова е добре веднага да започнем профилактиката при тези първи симптоми в максимални дози с имунобронхопам. Капсулите приемах по 2 сутрин, 2 обед и 2 вечер, като когато усетих, че започва и кашлицата, трябваше да увелича дозата, което всъщност помогна да я стопирам напълно. Имунобронхопам 90 капсули здраве само за 35,90 плюс цена на доставка. Поръчайте сега, за да получите ценен подарък – ароматен и невероятно вкусен билков чай Бронхопам. Обадете ни се сега на телефон 02 402 68 32 или поръчайте онлайн на zdravvital.bg.